Здравейте, приятели! Люси се казвам. Ваканция съм и исках да ви... ще само трети клас. Исках да ви покажа какво има вътре в несера ми и до края на видеото ще се покажа чантата ми за училище. Зато и да започваме. Сега, ето ми го несера на Стича. Той е за грим, но аз ще го ползвам за несер за училище. Ето тук зипето е много сладък цветенце. Ето тук има едно сладко цветенце Стича. Ето тук пише с сладки буквички Стич. И сега да започваме. Сега имаме тези гривни в несера ми, които те са за приятелство. От Пепкото са и се правят. И аз ги направих за моята ми най-добра приятелка от класа ми, Виктория. Тя ми е най-добрата приятелка в класа ми. И тя, която иска, може да се избере. Ето това са гумички украсите. На мен най-много ми харесват на Angel и Stitch гумичките. Да тестваме как трият. С 100 смолев. Добре. Чакайте. Ето тук надрасках. Ето още малко надрасках. И с двете гумички ще пробваме. Добре, сега. Първо с синьото, защото ми е любимият цвят синя. И напишете долу в коментарите кой ви е любимият цвят. На мен ми е синя. Добре. Я да пробваме Стича. Стича не трие толкова хубаво, но сърчицата по-хубаво трият сега. Ето. Пария. И сега ето това за Angel. Още малко да... Сега за Angel. Добре, е така 3. Чакай, че падна. Добре. Сега ще ви покажа много хубави фломастери. Много ви харесват на Стичса. Който е фан от Стич, да напише долу в коментарите. Аз много голяма фанка съм от Стич. Много обичам Стич. Добре, чакайте, че тук ми е молива. Го сложа. Сега само да извадя всички фломастери. Чакайте, че отпадна един. Добре, взе го. Добре. Чакайте, то би трябвало да има още цветове. Да, има още. Извинете, че се бавя, но обаче не мога да намеря точно всичките фломастери. Добре. Май мисля, че са само това. Не би трябвало да има. Добре, хора, само да видя дали има още. Да, има. Ето това е последния. Сега. Ето ги фломастерите на Стич. Ето тук имам един лист, който казва какви цвети, който съм рисувала с тях, за да знаете как рисуват сега.
Ето така изглежда. Ето това е червеното. Как изглежда? Ето го червено. Те се духат. Тези фломастери от Kampflans. И ето как духа червеното. Сега зеленото ето така изглежда. Ето така. И ето така духа и ето така рисува. Добре. Ето го черното. На мен най-много ми харесва черното. И синято. То се духа ето така. И ето така се рисува с него нормално. Сега жълтото. Ето така се духа с него. И ето така се рисува. Ето как изглежда. Добре. Сега последно на синьото. Ето как изглежда синьото. Много е сладко. Да. И рисува така. И духа ето така. Ето това е така. Аз май мисля, не ви показах розовото. Сега ще ви... Ето как изглежда розовото на Angel. Чакай да намеря. Ето така рисува. И ето така духа. Добре. Сега да пребера фломастерите. Имам тази линия от Тему на Hello Kitty. Ето то много е сладка. Да. Всички знаете Зайо Байо. Имаме тези грички от Зайо Байо. Те са много игрички. Ето. Чакайте, че просто. Да. Да. То много игрички има. Пак това. Това ми е най-любимото нещо, където ми се е падало от Зайо Байо. И ще го използвам за училище. Когато съм готова с работите ми, мога да си играя с приятелката ми Вики. И това са последните две игрички. Добре. Това е да се рисува. То също и линия. Ето тук. До 12 е. На вас коя ви харесва най-много? На мен ми харесва... На мен ми харесва лебедо. Напишете в коментарите коя фигура ви харесва най-много. Сега. Имам такива фломастери като поскет почти. Чакай. От Пепко са. Това е златно, това е жълто и това е кафяво. И ще ви покажа как рисуват. Това е кафявото. Чакайте да намеря... Това е жълтото. Тук е жълтото, това. И последно златното е тук. Той не рисува толкова много
златното. И защото ми са стари фломастери това. Имам този шарен молив, който рисува ето така, ето тук. Ма не знам, една приятелка на баба ми, Диди се казва, ми даде такива ми купи такива моливи шарени. Аз имам и още. Такива, добре. Сега ще махна работите, които сме гледали, които съм показвала. Чакайте, че ми падна фломастера на Стич. Зеления. Да го вдигна. Добре, дигна го. Добре. И гривните да извадя. Сега. Извадих всички работи, където показвах. Сега, имам този коректор, който почти е свършил. Сега. Имам от яйцата на Киндер на Марио е това хайлайтърче. Ще ви покажа как рисува. Чакай, че тук го нямам нарисувано. Малко трудно се отваря. Добре. Е така рисува хайлайтърчето. То свети малко. Много е сладко това хайлайтърче. Добре. Имам тази ножица от Джумбо с предпазител, за да не ми се реже несесера. Ето. Ето е как изглежда. Ето е ножицата. Много е сладка. Много е сладка тази ножица. Добре. Добре. Имам тази стрелка гума на марката Милан. Има само едно такова. Ето е гумата. И една феечка. Добре. Да. Има тези фломастери от Пепкото. Имам още, но само се сложих тези. Това е на портокал. Чакай да ви покажа как рисува. Не, то вече се е нарисувано. Да, от Пепкото. И така рисува портокала. Добре. И така рисува гроздето. Добре. Имаме още малко работа да разглеждаме. Имам това лепило от магазин, където се казва Хоми. Не го знаят точно всички, но аз го знам. Много хубави ученически работи има в Хомито. Лилаво лепило си има. Да. Сега, имам тази химикалка, която я направих сама. Аз съм правила и на моята ми приятелка Виктория, синя обаче. Ако искате да знаете как я направих, взимам си сухи кърпи и ги отцветявам и ги пъхам. Аз ги пъхам с мастило. Трябва с нещо слабо да ги пъхате с салфетките и се взимам окраса за химикалки и моливи. И така става. Да. Така пише. Чакай да видя пак.
Да. Е така пише. Добре. Имам тази триеща химикалка от Пепкото. Тя почти е съвършила, но аз даже не съм я използвала все още. Но не знам. Чакай да опитам да я направя. И ми виж колко мастило има. Защото е нова. Но не от днеска или вчера. Оня път. Ми да, все още не пише. Добре. Е така пише. Не си вижда толкова. Добре. Защото не пише толкова хубаво. Имаме още малко работа. Това е от Викито. Химикалка на Стич. Тя ми подарила. Добре, ще ви покажа как пише. Тя почти свършила също. Добре. Ето тук не се вижда. Не се вижда толкова хубаво. Иначе знам откъде я купи. От книжарницата. Май мисля, че от Хеликона според. Аз май мисля, че беше от Хеликона. Да, от Хеликона. Добре, имам тази химикалка на Стич. Моя е този път, която има червено и синьо. Но почти е пак изхабено. Тя не пише. Иначе червеното пише. Е така как пише червеното. Добре, ще ми трябва, ако искам да... Ще ми трябва... Да, ще ми трябва червено. Добре. Сега. Имам тази химикалка, която пише много хубаво. Ще ви покажа. А не, то вече е написано. Добре. Е така пише химикалката. Много хубаво пише. Добре. Имам тази гума на Лол и е от Тедито. Аз имам още, но обаче не знам къде са. Да. Добре. От темо имам тези моливи за оцветяване. Да. Имам тези моливи за чертаене. Да. Имам тази химикалка. Имам бежево, червено и черно. Да, молив също за чертаене. Жълт молив. И последно тази химикалка от Зайбая. Дано ви е харесало видеото. Да, събрах, че ще ви покажа чантата ми за училище. Добре, готови ли сте да я видите? 3, 2, 1. Това ми е чантата за училище. Много ми харесва. Добре, дано ви е харесало видеото. Чао, приятели!